И така, чуваме ли се с Румен? Да, здравейте, господин. Да, здравейте. Здравейте на зрителите. Да, здравейте, Румене. Спомняте си нашия разговор тук в студиото на 14 януари. Румене, познавате ли лицето Светослав Станков, който е председател на студентските съвети в Софийския университет Климент Охридски? Да, познавам. Познавате го? Той, аз не го забелязах този човек да дойде да протестира пред площад Народно събрание. Нали така, нали съм права? За съжаление го нямаше, както и много други студентски лидери от студентските съвети също не присъстваха. Така. Сега, вие знаете ли, Румене, вие сте от хората, които протестират на площадта на събрание. Вие знаете ли, Румене, че този Светослав Станков е подал фалшиви документи, за да измами управата на Софийския университет и без конкурс, без успех, без нищо, да вземе място, да отиде да вземе една стая, в която да живее в студентските общежития. Съставил е документи с неверно съдържание и въпреки това продължава да бъде председател на студентския съвет. Знаете ли този случай? Нямам представа за конкретни случаи, но за такива подобни случаи сме чували много пъти и много колеги са ни сигнализирали, не само в Софийския университет, но и в останалите големи университети в София. Просто този проблем в студентски град е много крещящ. Много крещящ. Добре, Румене, защо на вашите протести пред парламента не излезете с една характеристика за това, кой ползва тези общежития, защото това е голяма корупция. Ние тази вечер правим това предаване тук в студиото на Канал 3. Това са потресаващи договори, които Софийския университет сключва с някакви частни фирми. Страхотна корупция. Това са милиони. Тук в студиото, знаете ли, Румене, нито един български студент не пожела да дойде тук в студиото, за да говорим тази вечер по тази корупционна схема. Само двама чужденци. Единият студент е от Йордания, а другата студентка е от Гърция. Само те си позволиха да дойдат да покажат фалшивите договори, които са подписвали с Софийския университет. Това не ви ли обезкуражава? Ами, наистина, българските колеги в някои отношения са много плахи. В това, какво някои отношения? Те направо се скриха. Не те ви предадоха. Чужденците ни дават по-добър пример. Какъв пример ще ви да? Председателя на студентските съвети попълват документи с фалшиво съдържание. Ами това е срам. Ето откъдето е корупцията в държавата, още от студентско ниво. Вие знаете ли, че този човек, Светослав Станков, участва при избора на ректор, заместник ректор? От неговия глас зависи кой ще стане ректор на университета. Вие знаете ли тая работа? Знаете? Да, знам. Такава е структурата, заложена в закона за висшето образование. По този начин всички студентски съвети участват в избора на ректори и висши органи на управление в университетите в цялата страна. Да. Аз много ви благодаря, че се включихте в нашето предаване. Пожелавам ви на вашите протести повече такива неща да изнасяте, а не с толкова размити декларации или приказки да говорите на Народното събрание. Изнасяте такива корупционни схеми в студентския град. Това е истината. Вие трябва да протестирате за това, а не за някакви общи фрази. Това не е политика, това е корупция и вие сте длъжни да изнесете, защото сте студенти. Вие сте длъжни, а не ние в Канал 3. Ние сме казали всичко против корупцията в тази държава, включително и в студентските съвети. Работа на, разбира се, на разследващите журналисти е да влизат в тези детайли и в тези подробности. Тук се... Всички колеги... Не сте прав. Не ми давайте... Вашата работа не бива да я върша аз. Моля ви се, Румене, вашата работа не бива да я върша аз. На вашите протести на площад на Народно събрание трябва да бъдат изнасяни точно тия корупционни схеми, за които ние тази вечер говорим тук в студиото на Канал 3. Вашите студенти от студентските съвети ги няма никакви. Вашите митинги уредяват и аз ви казвам, че вашите митинги и вашите протести ще бъдат взривени отвътре, тъй като вие имате неясни послания към обществото в България. Трябва да ги занимавате само с корупцията, която цари в студентския град и във висшето образование. Виждате ли, председател на студентски съвети подготвя настаняването си студентски общежития с фалшиви документи. Това е човека, който избира ректора на университета, Светослав Станков. Това е човек, който взима пари на ръка от наеми. Вие знаете ли, че той ходи да събира наеми от чуждестранни студенти? Това е скандално. Не аз. Всичко това е вярно, това е чудовищно. Чудовищно. Аз ви благодаря, че се включихте в нашето предаване. Румене, благодаря ви. Сега ще помоля Мартин... Извинявайте, че сте така превъзбуден разговор, но това е потресащо, не, адвокат Богданов? Само по себе си да, защото започва да се гледа на тези деца, които са дошли да завършат своето висше образование у нас, като на едни сериозни източници на необлагаеми доходи и при това едни много силно
полируеми източници на необлагаеми доходи, защото ако това дете бъде изхвърлено от въпросния 8 блок или 12 блок или 20 блок, няма значение кой блок, най-вероятно навсякъде е също. Навсякъде е така. Ако бъде изхвърлен, ами той от Йордания, къде ще отиде? На свободния? Ма той плаща 1600 евро на година, за да се учи в България, плаща наем, плаща консумативи. Той живее тук, родителите му му плащат пари, за да се изучи. Той се занимава с взаимоотношения с фирмата Циклоп. Нека, Мартине, да видим този материал, който заснехме днеска, и аз ще ви помоля и вие да коментирате. И така, сега, това е едно... Може ли звук да чуем? Разбирате български, нали? Ходите на български лекции? Не знам. Знаете ли какво ме интересува? Колко наем плащате за тази стая и на кого? Не знам български. Как не знаете български? Вие не можете да живеете... Колко наем плащате за тази стая, ми кажете, и на кого плащате наем? Какво следвате вие? Какви студенти сте? Моля? Няма нищо неудобно в това да ви попитам. Какъв наем? Не. Много съм хубава. Чужденци. Много скъпо. Аз разбрах, че съм много хубава. За чужденци колко плащате на месец? Скъпо казват. По-две. Колкото в българите. А колко? По две колкото? Значи колко? 300 лева ли плащате за един месец? 400 колко? Не. Колко? Тук е скъпо. Колко? Кажете ми. 300-400 лева. Да казвам, може. На кого плащате? На кого плащате? На Християн. Познавате ли го Християн? Да. Не ми покажете една бележка, на която той ви взима парите и ви дава бележка за това, че е получил парите от вас. Можете ли да ми покажете такава бележка? Не знам, няма. Не знаете, нямате. Ето сега да се върнем към момичето. Извинявайте, много да ви кажа, уважаеми зрители, че това бяха двамата от Турция, които не знаят български. Аз не знам какво правят там, като не знаят български. Те са длъжни да знаят български. Ето едно друго момиче, което е от Турция. Да. Ето бележка. Това е бележка. Това е бележка. Също да, бележка. Тя е доста неофициална, тази бележка. И друг има официалната, ама не знам къде е сега. Да. Тук живеят все чужденци на този етаж, така ли? Не, българин ема. Българин има. Те какви пари плащат? Същите. А това момче турчин ми каза, че много скъпо било, много плащал. И аз го питам, защо тогава е тук като толкова скъпо. Да, много скъпо. Ама вие ги плащате на ръка на християн? Да, точно така. Защо питайте? Защо питам ли? Защото разбирам, че тук има различен принцип на плащането. От първия до 10 етаж се плаща една сума, от 10 до 12 друга. И тази сума отива в джоба на този християн. Наумов. Да, точно. Това нормално ли? Не е нормално. Вие ще отидете при турския посланник да му се оплачете? Не знам. Страх ви да не ви изгонят? Нали? Кажете ми честно. Да, точно така. Страх ви да не ви изгонят и да не ви вземат жилището. Ами тук всички ли правят така? На ръка му плащат на този християн? Не знам точно. Вие специално плащате на ръка? Кажа. Взима пари на ръка. Искам да ви кажа, уважаеми зрители, че това бяха две стаи, в които имаше турци, две момчета и две момичета. Те не знаеха много добре български. Аз не знам Низар, нека да видим Низар в студиото, а след това като дойде следващото интервю. Значи, Низар, как не знаят български? Те трябва да знаят български, за да бъдат студенти, нали така? Точно така. Те са минали подготвителната година. Успешно. Трябва да са минали подготвителната година, да говорят български. Странното е тук, че са минали годината и той първа година в университета, пък една дума на български не знаят. Една дума на български. И как учат в университета? Как учат в университета и какви студенти са? И аз лично не знам просто. Вие сигурен ли сте, че те учат в университета или това? За някои студенти съм 100% сигурен. Че те учат в университета. Обаче, виждате ли, Низар, сега, вие сте единия, Йоанна е другата, това момиче е третото, тези момчета са четвърти. 4, уважаеми зрители, формални, лъжливи, фалшиви документи за платен наем. Все на този християн. От къде на ръка ще му плащат? Какъв е той? Понеже е сключил договор с Софийския университет и на ръка прибира. Той къде се отчита за тези пари? Къде се отчита за тези пари? Въобще, каква е тази счетоводна документация, която се води във висше учебно заведение в България? Нека да видим по-нататък следващите интервюта. Аз събирах информация, защото тази касета ще я предадем на прокуратурата, поне такава е молбата ми оттам. Събирах информация и исках да видя тези 75... Ние работим в една телевизия и изследваме тук въпроса. Разбирате ли ме като български? Не. Не знаете български? Какъв студент сте? Къде следвате?
Технически университет. Каква специалност? Каква специалност? Do you speak English? Yes. I don't know speak English. Искам да ви кажа, че този човек въобще не можеше да говори на английски. Най-странното е, че думата рент, когато му споменах, той не знаеше какво е думата рент на английски, а това момче също е студент. Това момче е студент, той не знае български. Да. На този етаж ли живеете? Не.